Здравейте, приятели! Сибел и Юсуф правят на 17 декември тази година смет на техните деца в Кьонен ресторант Интерцял. Каниме всички да се направим едно страхотно шоу. Аз, Алекс, иконата и оркестър Мутиш Бенд и очакваме тази година на 17 декември да очакваме да си направим едно страхотно шоу. Една хубава песен ще ви направя от мене и да каним всички да се забавляваме и да направим едно страхотно шоу. Стига си гледал другия, той няма твоята съдба, няма да се повтори пак. Нищо в живота ти глупа и каквото Бог даде, радвай му се от сърце. Разбери, че щом си жив, трябва да си най-щастлив. Очаквам ви